Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Представителите на парламентарните политически сили във Варна избраха ръководството и членовете на районната избирателна комисия за предстоящите парламентарни избори на 26 март. Това стана по време на консултациите при областният управител Стоян Пасев. Следващата работна среща ще е другата седмица, на която представителите на партиите ще обсъждат как да подобрят организацията в изборния ден. Представители на парламентарно представените партии и коалиции във Варна успяха да постигнат консенсус и утвърдиха състава на районната избирателна комисия за предстоящия вот на 26 март. На консултации при областния управител за председател на комисията беше избран кандидатът, предложен от ГЕРБ Велин Жеков, въпреки че от БСП настояваха за свой човек на същия пост. В крайна сметка кандидатът им, Мария Тодорова, беше избрана за секретар на районната комисия. Четири бяха предложенията за заместник-председателските места. Това предизвика спор сред представителите на политическите партии, защото бройките за този пост са само две. И тук беше постигнат консенсус. Заместник-председатели на районната избирателна комисия ще бъдат Пенка Бакалова от Реформаторския блок и Илиянка Рагьозов от Патриотичния фронт. 17 ще са членовете на комисията, но тях ГЕРБ ще имат шестима представители, БСП 3-ма, ДПС и Реформаторския блок по 2-ма, а Патриотичния фронт, България без цензура, Атака и АБВ по 1. Заради критиките на БСП, че имало пропуски в организацията на президентския вот, представителите на партиите се разбраха да се съберат още другата седмица и да се опитат да изчистят недоразуменията. Най-удачното място е спортна зала, тъй като първо, че локацията е уникална, може да се отцепи района, няма да има възможност да се отникъде достъп, т.е. има възможности за паркиране на автомобили. И за охрана. И за охрана, така че това е наистина най-удачно място. Може би ще трябва да се поработи малко по организацията вътре в самия изборен ден. И този път РИК ще се помещава в Двореца на културата и спорта. Наистина приемам критиките, че на първия избор за президент имаше чакащи, и то правостоящи, и то чакаха с часове. До деня на вота бюлетините ще се съхраняват в сградата на областната администрация, каза още Стоян Пасев. Стоманена тръба ще пази магистралният водопровод край Почивка от нов инцидент. Работата на екипите на ВИК продължава, а подлезът е почистен от наноси. Водата за абонатите в Чайка и района не е спирана. 8-метрова стоманена тръба ще пази магистралния водопровод Варна-Златни пясъци от инцидент, като вчерашния. ВИК във Варна планира да сложи тръбата на мястото на аварията от 28 януари. Ремонтните работи продължават, като подлезът е почистен от наноси, а водата за абонатите в Чайка и района не е спирана. За целта е пуснато алтернативно захранване към аварирания участък. Припомняме, че през лятото на 2011 година на същото място водопроводът се спука и за минути на водни подлеза в района и причини проблеми в придвижването на автомобилите и автобусите на градския транспорт. За седмица пътните полицаи са свалили 63 регистрационни табели на нарушителите на пътя според новия закон. Прогнозата при тази интензивност на проверките е около 15 000 души да останат без регистрационни номера до края на годината. 63 регистрационни табели свалили за седмица пътните полицаи, обяви началникът на пътна полиция Бойко Рановски по повод нарушенията през първата седмица от влизането в сила на новите промени, предвиждащи доста по-дръзки санкции. Доминират случаите на шофиране след употреба на алкохол и без книжка. Шофьорите, чието табели са свалени, могат да си направят медицинско изследване. Ако се окаже, че дрегерът не е показал правилни стойности, те отново могат да си върнат свалените табели. При издадена заповед за принудителна мярка, а ако съдът я отмени, шофьорите също си връщат номерата. Третият вариант е нарушителите да изтърпят наказанието, вариращо от 6 месеца до 1 година, след което отново да получат регистрационните си табели. Прогнозата при тази интензивност на проверките е около 15 000 души да останат без регистрационни номера до края на годината. 6% ръст бележи автомобилният транспорт спрямо железопътният за периода от 2009 до 2015 година. Според представените данни, тенденциите в сухопътния транспорт за периода са положителни и превозените товари нарастват. За периода 2009-2015 година делът на автомобилния транспорт бележи ръст с около 6%, а делът на железопътния транспорт спада с около 3%, съобщава БДЖ в своя анализ. Според представените данни, тенденциите в сухопътния транспорт за периода са положителни
и превозените товари растат от 87 милиарда тона през 2009 до над 123 милиарда тона през 2015 година. Делът на автомобилния транспорт се увеличава от 63% през 2009 на 69% през 2015. Това се дължи на големия брой, модернизирана пътна инфраструктура, развитието на транзитните превози, по-низките такси за ползване спрямо жп инфраструктурата. За посочения период делът на железопътния транспорт бележи спад с около 3%. Пазарът на железопътни товарни превози е либерализиран през 2007 година. Към днешна дата лицензираните жп превозвачи вече са 14, като най-активни на пазара са 5. Повиши се индексът, който отразява цените на хранителните стоки на едро. Най-голямо е поскъпването на мандарините с 5,9%. Вижте. Индексът на тържищните цени, който отразява цените на хранителните стоки на едро, се повиши тази седмица с близо 2%, съобщава Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Вносните домати се продават тази седмица по 1,99 лв. За килограм, а краставиците по 2,78 лв. Цената на картофите се повишава с до 0,72 лв. За килограм на едро, а тази на морковите бележи ръст с 5,8% до 1,10 лв. За килограм. Зелето се търгува по 0,60 лв. За килограм на едро. Най-висок е ръстът в цената на мандарините. Те поскъпват с 5,9% и се търгуват по 1,43 лв. На килограм, докато портокалите поевтиняват и цената им 1,14 лв. За килограм. Кравето сирено поскъпва с 0,4% и се продава средно по 5,65 лв. Цената на кашкавалът и витуша е 9,95 лв. За килограм. Олиото се купува по тържищата по 2,13 лв. За литър. Цената на каймата бележи спад с 1,7% до 4,54 лв. За килограм. Пилешкото замразено месо се търгува по 3,76 лв. За килограм на едро. Към международните новини, френският президент Франсуа Оланд предупреди американския си колега Доналд Тръмп за последиците от затварянето в себе си и го призова към зачитане на принципа на прием на бежанци, предаде Франс Прес. Двамата лидери проведоха първи телефонен разговор. В него Оланд предупреди от Тръмп за икономическите, политическите последици от един протекционистки подход, подчертавайки, че пред нестабилният и несигурен свят затварянето в себе си е отговор без решение. Следват още новини от света. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп подписа в петък указ, който се обявява 3-месечна забрана за влизане в страната на хора от Ирак, Сирия, Иран, Судан, Либия, Сомалия и Йемен и замразява за 4 месеца програмата за приемане на бежанците в Съединените щати. Това негово решение доведе до смут сред хората. Хаос в миграционната система и протести, след като стотици пътници бяха свалени от полети за американските градове или не бяха допуснати да влязат в Съединените щати. Междувременно федерален съдия блокира част от временната имиграционна заповед на американския президент Доналд Тръмп, нареждайки властите да спрат да депортират бежанци и други пътници, заседнали на летищата в Съединените американски щати. Британският премиер Тереза Мей призова Турция да отстоява върховенството на закона и да спазва правата на човека след провалилия се опит за преврат от 15 юли. Днес Мей разговара с турския президент Реджеп Тайип Ердоган в Анкара. Тя изрази гордост от това, че Великобритания е застанала зад демократично избраното турско правителство. Горда съм, че Великобритания ви подкрепи на 15 юли миналата година в защита на демокрацията, заяви британският премиер. Втората среща на върха на страните от Южна Европа, членуващи в Европейския съюз, ще разисква Брекзита, растежа и мигрантите. Срещата в португалската столица се свика в особено тежък момент. Възход на популизма в Европа в очакване на изхода от ключови избори в Холандия, Франция, а после и в Германия. Шок от Брекзита и идването на власт на Доналд Тръмп в Съединените американски щати. Отново у нас ученици от Варненската математическа гимназия и професионални фотографи подредиха изложба фотоси на бездомни животни. Снимките са дело на различни автори от няколко града на страната. Изложбата е благотворителна, а събраните пари ще бъдат дарени на Варненска неправителствена организация, която помага на бездомни животни. Ученици от Варна и професионални фотографи направиха съвместна изложба, посветена на бездомните животни. Снимките разказват за ежедневната борба за оцеляване по улиците на скитащите котки и кучета. От глада и мизерията в очите им до непринудената закачка с хората, целяща единствено малко внимание.
Ами, според нас трябва да се отнасят по-добре с животните и да знаят, че дори те да са груби към тях, това не е заради тях самите, а защото имат лоши навици на живот. Изложбата е благотворителна. Събраните пари ще отидат за храна и лекарства за животните, приютени от Варненска фондация, която помага на безстопанствени животни. Значи идеята на изложбата е прекрасна и аз се надявам, че хората, които ще видят тези фотографии, ще започнат да ги виждат и на улицата, без да са снимани и ще реагират адекватно. В смисъл, ако имат възможност да нахранят, ако видят пострадало животно, да му окажат първа помощ, ако имат възможност да го приютят. Нали, не е необходимо да го виждат непременно на снимка преди това, за да реагират човешки и да постъпят адекватно във всяка една ситуация, особено сега в зимния сезон. Просто е много страшно. Хиляди са скитащите животни по улицата, каза Светла Димитрова, която е спасила от глада няколко бездомника. Кучето Джиджи е едно от тях, което вече се радва на любов и внимание. Благодарение на изложбата, Дом и Топлина намериха и някои от малките герои от снимките. В утро в нашия град на 30 януари очаквайте. Какво трябва да знаем за птичия грип и има ли реална опасност за населението в областта, ще разберем от доктор Даниел Денев, началник на отдел здравеопазване на животните при областната дирекция по безопасност на храните във Варна. Веселин Марешки за волята в бизнеса и политиката. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Обзорното спортно предаване Time Out започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!